Спарта! Играеш кончето. Аз съм бял съм и това е вече. Епизод 2 на това обикновено оцеляване. И Колко сега, бързо растеме. къде трябва да са ми нещата за майнване? Кога изпече това? Що? Не пси глупци, ей. Винчо. Брати, защо плаче? Защото е женче. Кажи му нищо лично. Така. И завръщам се. Къде ми е кирпичетата, бе? Ето тия. Тенкс. Аз отивам да направя малко каменни изделия. Ама ти направо много си... направо надолу ли я почвам? Да, и малко по-напред и надолу. Аз ще ти направя една брадвичка. Не, направи ми ети материал. Ела да ти дам материал за камената кирка. Вече да брах дърво сега. Човек евентуално открие малко айрон. Това не е, ще пускам сега екстрея и да намеря. Да знаете, хора, не сме хакове. Просто сме с нова версия на Майнкрафт. Хаха. Това е мултикария. Ама ти го да не чу. Намерих айрон. Ела, тъмън да го намеря. Дай ми, аз ще го изпя. Ето ти две. Две, ама и такива. Две. Тук поне трябва да има около 6. Ти казваш с точност до бройка. Човек, просто съм хакер. Точно 6 са. Пускай тото. Стото спар. Човек, връщай се, че се стъмва. Пише хоум. Хоум съм. Не, се баякна, защото да не бъде голям читър. И ще прибера към това. Трябваше да маха само от конзолата да използваш команди. И какво за... Да, стъпиш. Така съм да се печерена. Аз няма да я влез една нощ да остана буден. Човек до нас имало кейв с айрон. Я донеси факли и кирка. Къде? До нас. Чай да плати мота. Опа. Ей ме тук. Къде? До къщата отстрани ела. Аха. Ето ме. Не тичай. Ти ямаш нещо в... Чата? Мутно си ме. Окей. Някакви факли имаш ли? Аз отивам да съм... Стой съм да се пече. Give me the iron. Ай, бро. Give me the iron. Седи в правата мутичка. Не, брат! Остави ме на половин ръце. Опа. Бях първи левел! И пак съм първи левел. Как така? Сериозно? Да! Първи левел! -1! Give me the items. Ду, колко е да миличи. Оп, имам някои неща. Моите неща. Браво, падаха ми сам. This is your кирка. Give me my torch. Torches. Drop. Drop event. Ти почи да правиш да фиксваш нещо по къщата там. Защото нали си най-добрия миньор. Билдър искаш да кажеш. Аз съм много добър миньор.
Значи ме банаха, че съм хак. Намерих няколко пъти подред Iron. Тя на кой лева сме? Трябва да тя на 10 лева са диамантите. Между другото това ми го каза Леля ми. Леля ми играе Майнкрафт човек и знаеш колко е добра. И Тя как ме- разбираш на кой левел си? Ами като цъкна F3... Да. F3 къде гледаш? Y. О, това ти е като на екстра. Y, аз на 15. Ти си на 15. И това също. F3 ли каза? Да. Така. Ми хора, какво ви кажа? Добре се развиваме за сега. На кой лева съм 38, имам още много да купая. Редстоун ще ти трябва ли? О, задължително. Така. Направи ми Iron Click. Сега правя разширение по къщата. Добре. Кол. Кол ще ни трябва до сега, защото сме бедни. О, знам как да направя импровизиран кол. Дървена. Да. Ама все пак взимай. Мене ти на какъв език е моята на български? Български. България над всичко. Фармът е смъртен кол, знаете ли какво би било по-готин? Според мен, диамантите да не са по 4-5-6, да бъдат по 2, по 3. Би било по-хубаво. Максимумът ти е 8 диаманта, аз максимум съм открил 4 диаманта. И аз толкова. Не, аз съм взимал 8, като имах такова. Кирката ми беше енчантна. Аз съм взимал 10. Намерих мина. С слава виждам. Добре, виждам лапис. О, взимай лапис. Най-много обичам да строя с лапис блок. Твоите хора сега ми е много напрегнато. Опа. Виждам. Едно куче. Как ще му цели сега едно кученце просто? Скача! Тук има и обсидиан. Опа, лавата. Ще умра. Умирам. Няма да умра, защото съм прав. Лапис, мазоли. Аз вече съм втори левел. И виждам едно сигурно зомби, как идва към мен. Иска да го пробия. Не иска също. Ела, нали искаш редстоун? Тук е пълно. Нали искаше да билдвам къщата, билдвам я. Трябва ми да ми... Аре, марш, право, славата е. Стой сега. Тук най-вероятно да има лапис. Имам вече към почти стак лапис. Продължай същия дух. Не съм дух. И те трябваше да те питам. Какво? Ама вече сме запълнили бройката. За какво? Пейнтбол. Къде? Накрая града, ама запълнихме бройката. Защо не си ми казала? Защото чак миналата седмица двойнети ти не дигаш. И чак сега сетих. Добре, кога ще? Утре. Ама вече съм дал бройка на човека. Сори, брат. Не, аз ще направя някаква така. А колко пари? 7 лева 100 топчета. Между другото, утре, ако си свободен и ми дадеш телефон, че ти имам само скайп. Така. И не се яви един човек, мога да те извикам. Добре. Ама човек си ми дал точната бройка. Да, като ако един от дадох му с 4 повече, ама все пак двама може да дойдат, ама са под въпрос за това, казвам. Добре, аре, ще ти дам после телефончето.
От скайп дай, ама после. Или сега ще го сложа на екрана. И човек, да си засичаш минутите, че този път не ти ги засичам. Аз не съм ги засякал. Я виж от колко време снимаме. Не мога да видя. Така търдя. Но ако нещо ще го кажа на моята стена. Нямам ограничения. Абе аз мисля, че нямам ограничения. Що ми се сила само абоната? Аре, да таковаш. О, аз съм храна. Ела да ми дадеш да обирам редстоун. И стой! Сет хол... Ама не, това ще е читърска. Ако си запомня откъде, Окей, тъпа Тимот. Аре, да, аз знам къде мина, тъй че... евентуално една кирчица Какво тук. правя? Вау. Имам кирка. Защото, как да стигна до това? Много готин си е направил. Ето ти. Така. Мъс, брат. Да ти е направили лапис блокове. Не, като се развием малко повечко. Да, ги правим. Брат! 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 Какво? Тъпа аз е. Какво е станало? Брат? Тъпа аз е. Какво е станало? По-скоро качи се на втория етаж, да ти покажа. Аз съм? Виж това отсреща. Къде? Черното. Брат, това ще ме направи ти. Да, ама сега виж колко дърво ще падне. Сложил си от този бъгавия плугин, където падат едно по едно и ако от сега най-долу на къщата и горните етажи ще паднат. Гордо ми харесва стилът, който правиш. Слушай сега, тук слагам кабел в това. И така. Имаме 6 лазуритен блок. Добре, ще направя някаква удобната къща, евентуално с барче. Човек, барчета. Аз ти имам да майствам. Да ми миньошкам. Я преди това легни. Дали Между другото, я сложи една факла тук. О, нямам време, аз съм тръгнал. Какво и така, много добре се развивам. Ние сме проте. Някой в нас ли се съмнява? Да. Ти тихо, че ще си включи да бите набързо. Ау, степих си главата. Къде е? Какво? Хей! Бия си с скелет. Правим пи с скелет. Бавен. Да залагам ли пари? Залагай. На теб залагам стотинка. Това, дами и господа, аз съм победител, защото съм... Получавам една стотинка, понеже само аз залагах. Опа, виждам един приятел, който не трябва да се доближаваме. Защото тъп крипър. Вече съм 4-ти левел. Аз съм първи. Ще да видя кой е това. Ще да го бия. Хей, Френк. Оплашен ли си това? Ау, чу ли нещо? Нищо, само когато се разтръса земята. Стой. И почнаха да изсичат зомбите от земята. Какво? От някъде се появи едно горящо зомби. Забрал си мината отворена. Какво спре? Стой сега. Ако падна, ти си виновен. Нали?
Какво? Ако падна, ти си виновен. Защо аз? Защото така. Защото... Ами защото така. В момента правя джумп. Защото съм линия. О, виждам ти ника. Доста надолу си. Не знам какво съм професионалист. Съм професионалист купата, ако не долу. Ако искаш Редстоун, отиваш най-долу до Каблстоуна. Уау. Лава! О! Първо в момента съм на пръст. В момента си изтискам мишката, не знам защо. Ау! Какъв красив FPS. Ау! Обадих се, ще умра. Моля се. Намирай си силен. Той се подпалял леко. Умрях. Георги, умрях. Не го изписал в чат. Умрях. Имах толкова много редстоун. Добре. Ало? Тук съм. Той, че шапки ни бъгват леко. А, 64 редстоун достатъчно ли? Майче да. Да. Хоум. Где си? За втория етаж съм изпробвал пародия на прозорци, ама след получи що го яко. Еди го чето слаги вътре. Това не харесва. Аз обичам ето такъв стил. Кай да видим как се получи отвънка. Той се оплетох. Какво да ви кажа, хора, доста хубаво се получи. Знаеш какво искам от тебе да направиш? Какво? Такова за риба. Има да чакам до към 10-11, докато нашите ще дойдат. Вашите къде са? На Копон. Ама къде? В края на града предния познати. Долу. Аз ще почна да ми нося като ботник. Копаеш само надолу без да се стряскаш. И така съм пропадал в Равин. Ти не играеш така. Ако... Така. Така, знаеш колко път съм падал на диамант? Два пъти. Пара, кога ще намерим даймонд? Окей, на 10 съм. Аз съм на 15. Ти на 15 години си? Да. Колко си малък? А ти на колко си е нуп? На 12. Колко съм голям? Стронг. You are for Mutikaria. Не. Mutikaria is watching. Мутикария бак. Мутикария президент. Mutikaria Господ най-ме дразни. Знаеш кой левел съм вече? Кой? 30. Събирай, търси диаманти. Почвам по метода на Ленън. Аз почвам да търся някакви допълнителни. Да ми направиш камени птици. О, тък му има много Каблстоун. Моля те. 5 стигат ли ти? 3 ми стигат.
Направих ти 5. 200 за мен, оставям ти ги в честа. Ама се телепортирай. Първи. Тенкс. Аз правя сега едно яко разширение на къщата. А? Правя едно яко разширение на къщата. Добре. Аз съм почнал вече по интернета да намеря. И това е всичко за днес. Ще продължаваме в самия следващия епизод. Ще кача клиповете през ден. И да, това е всичко за днес. Надявам се, че ви харесва.